голям малък артист, той се е подготвил. Ето, той дори иска да бъде напис. Хайде, силно да го аплодираме. Аз ще свира една песен на бредядо Деменджико. Бредядо Деменджико, бредядо Деменджико, колко ти са дечицата, колко ти са дечицата. Пет на оран, пет на копан и 15 посоша жонати, 15 посоша над. Две повити, две развити, две повити, две развити и за две се надяваме, две се надяваме. Браво! Колко е хубаво да обичаме българските народни песни и танци. Те са звън.